Ами да го чуем, да. Обяснението на господин Янев за тази загуба. Трудно се говори след нея, но все пак важен матч беше това за Нефтохимик. То няма много важен. Защо загубихте? За нас няма такъв матч, който може да излезем и да се разхождаме. Обаче, де-факто, така се получава във всеки един от матчовете, които играеме. Всички отбори също така вкарват положение, което създават и оттам нататък вече е изключително трудно за нашия отбор да обърне мача. Смея да твърдя, че започнахте добре, уверено поне първите 10-15 минути, разиграхте топката. Този гол в средата на първата част до някъде ли ви пречупи, особено втория, малко преди почивката? Нищо не трябва да ни пречупва. Какво значи, че са ни вкарали един гол? Това част от играта, ни трябва да се научим да се бориме, да искаме, да имаме желание да обърнем мач, да покажем характер. А това са неща, които липсват на нашия отбор. Защо липсват, господин Янев? Защо не създадохте чисто голо положение? Може би в края може. Да ви отговоря, защо липсват, няма да бъде коректно спрямо хората, които са били преди това в отбора. Това са хората, с които разполагаме до последните два мача и нямаме право да кажем каквото и да било в тази насока. Доста пък от основните футболисти ви липсаха. Всички са основни. Всеки един, който излезе на терена, основен футболист, всеки един трябва да защитава имицу в 3 минути да влезе да играе, трябва да се защитава. Въпросът е, че не го правим. Тежи ли на отбора на момчетата този низ от негативни резултати? В крайна сметка има доста повече отбори, които имат доста по-големи серии от нашите негативни и все пак намират цели да излядат. Трябва да го направим и ние. Срещу Ботев можете ли да го направите? Може да го направим срещу всеки един отбор, стига да го искаме, стига да вложим достатъчно енергия и стига да се стараем толкова, колкото ми се иска на мене. Казахте, че искате да видите Нефтохимик да играе извън Бургас по начина, по който се старае поне на стадиона Лазур. Имаше ли днес нещо подобно? Загубихме мача вкъщи, загубихме мача навън, абсолютно еднакво. Така че корено трябва да променим начина си на мислене, начина си на поведение по време на мач и нещата, които правим. Искаме се да правим някои неща, но този етап не може да се получи. Може ли Нефтохимик, макар че е рано да говорим, да изглежда много по-различно и много по-солидно след зимната пауза? Абсолютно съм сигурен в това нещо. Стига да направим необходимата селекция, да вземе хората, които аз ще искам да вземе и да разполагаме с състав, който може да бъде коректно способен на всички останали. Какъв е единственият начин да направя препратка към книгата, която написахте за Нефтохимик, пък и за вашето литературно произведение? Нещо много приятно. Единственият начин да правиш това, което искаш, да влагаш цялото сърце в това, което правиш и да влагаш разум във всичко, което вършиш. Това е. Вие го правите, трябва да може да го въплатите и на терена, защото там вие не играете. Не го правя достатъчно добре, но има върху какво се работи. Добре, благодаря господин Янев и успех. Христо Янев, недоволен от представянето на своите футболисти и с остри думи дори срещу тях, но пък очаква и се надява. След зимната пауза Нефтохимик да е коренно различен.